Помахайте. Ами не, бяхме се държили ранчето са яхти, стативи, който обича официанти. Гледайте си в краката и махайте едновременно. Браво! Палчета, може и палчета да давате. А така. Абе, да не се увеличила групата, бе. Повече от 50 човека ми се вижда, честно. Гледай каква голяма кола. Да. Палчета! Hola, mexicana. Hola, ¿qué ¿Cómo pasa? estás? Te quiero. Браво! Всички ще ви хвана. До края. Браво! Ето, за пореден път Дилян винаги е последен. Добре. Браво.